след последното ми ходене, което беше, наистина останах малко разочарован от самата обстановка и дори мои приятели, които останаха като емигранти, оправиха се документите по един или друг начин, се върнаха обратно в България и предпочитат живота в България. Може би наистина тук живота е доста мога да кажа, спокоен. По-сигурен. По-сигурен, 100% по-сигурен. Да израснат едни деца като нормални деца, без да се втълпява, че са различни котенца, кученца или нещо, какво ли още не е. Мисля, че е перфектното място. Даже много и клиенти имам, които дори от Западна Европа бягат в България да живеят. Толкова много им харесва, че тук са си останали, вече са се устроили и не искат да чуват обратно за различните държави, в които до преди 20 години всички така драпахме, искахме да ходиме, да работиме, да изкараме пари, да живеем там.